Ивет и Калина рисуваха заедно и ето какво се появи. Имало едно време една птичка. Ама това, което виждам, не е птичка. Какво виждам тук? Това са стъпките на птичката. Аха, добре. Има доста много стъпки. Къде ще ходи тая птичка? Към едно дърво. Аха, може би насам трябва да тръгна. Да видя. Тук виждам още стъпки. Ама защо са толкова малки? Защото предната картина беше оголемен кадър на тези стъпки. Добре. И сега, я да видим на къде ще отиде. Къде отиваме? Ето тук виждам нещо още. Това са корените на дървото. Корените на дървото. И я да ви отида нагоре. Ето го пилето. И какво прави то? Колко красиво дърво. Гледа друго дърво, на което има хранилка. Това висящо. Да. Значи, може би, то какво ще отиде, може би там после? Да, ще отиде и ще Сега като погледнах, видях до хранилката долу едно друго пиленце, което не бях забелязала преди. Понеже е изкуство изненада, може би и самите Ивет и Калина не го бяха забелязали досега. То само си е станало.